Аре, последно пускане. Сам. Голяма работа. Ще направя Scary Movie. Последно пускане като цяло за сезона. Това сега ще го пусна. И така. Дано всичко да е наред и да бъде безаварено. Оп, чай се прекръса. Айде. Трябва. Аз минам през тайния, защото не знам, някакво ми е по-лесна от другата. Другата просто не мога да си избера баш откъде да мина. Тук са на тези корени трябва да внимавам, защото се хлъзга. На всичките корени се хлъзга. Тук яко кално валя много. Са тук яко па прах. Това е интересното. На някои места много се хлъзга, на някои места пък много прах. И тук минах го добре. Това място, където е било прах. Тук към... Добре, пусна го леко на човка. Тук заобикалям за всеки случай. Тук тази линия е по-добра. Аз приближам до дървото, но нищо. Сега тук продължавам. Така. Пусна го. Сега тук следват малко по-напред едни гадни корени. Само тях ги видя и надолу вече е най-де по-лесно. Надолу са големите виражи и всичко останало. Тук тези скоци много ме кефат. Тук са наистина трябва да внимавам на тези корени. Защото корените баш тук са гадни. Аз не трябва да се хлъзгам, трябва да избера правилната линия, защото иначе тук е много гадно. Те тук вираж, нещо като вираж. Тук са яко се хлъзга. Тук е леко сейф. Леко сейф поправих. Тук са много остри скоците, затова намалявам преди те и само ги газа. Така. Сега. Тук още малко излизам на една много приятна и за мен част. Една от любимите ми части, даже любимата ми част, черито. Опа, тук ми хлазна. Сега навлизам в тази част. Тук аз много бързо минам. Така, тук сега със скорост, скок. Това, тук малко, опа, владях го. Така, тук много яки корени. Тук има малко. Тук спуснах двата педала. Нищо сега ги наместих.
ми се ръцете на голям работа. Така. Малко по-бавно карам. За всеки случай. Haydi, spray lifta. Последния шмат. Опа, тук мина през гърната дупка, прекладва.